Добро утро на всички! Добре дошли на първото състезание, което тази година ще се опитаме да проведем тук на язовир Батак. От името на целия екип на Сдружението искаме да ви благодарим, че уважихте тази наша инициатива. Благодарение на вас се събраха около 3450 лева, които преди 2 седмици бяха пуснати като заребител в язовира от типа Бяла море, за което огромно благодарим на всички. Относно състезанието, искам да кажа няколко думи. Язовира е един водоем, труден е за риболов. Повечето от вас не са били тук. Надявам се да подходите правилно към риболова тактически и технически и в крайна сметка да се хванат доста риби, да приключим успешно състезанието. Сектор 20, Тапа. Лидер 2022. Сектор 8. Алигатор Принц. Сектор 5. Горе, първия. Стигли това? Тумбата. Здравейте, приятели и колеги риболовци! Намираме се на язовир Батак, организираното от нас Национално сдружение за развитие на водоемите първо ширанджийско състезание 2-5 май 2024 година. Изминаха 24 часа от старта. До момента 2 отбора имат уловени риби. Спортен клуб по риболов Млекарево и Карптим Никадърниците. Общо 4 хванати риби, като за сега риболова е слаб. Времето за 24 часа доста се промени. Вчера беше слънчево, днес валя дъжд, леко градушка. Сега в момента временно е в затишие. Доста риба има в залива и се надяваме всички отбори да се справят добре, да си хванат рибите, които са пред тях и да се получи едно страхотно състезание. След малко ще посетим един от отборите, който е с хваната риба, спортен клуб по риболов Млекарево, който е представлян от Матей Матев. Тази нощ към 2,5 имаше уловена риба, около 7 кг, 355 грама. Шаран. Надявам се състезанието да премине добре. Условията за риболов са прекрасни и искаме да пожелаем на абсолютно всички отбори едно прекрасно изживяване на любимия ни язовир Батак. Намираме се на сектор 2, спортен клуб по риболов Млекарево. Матей Матев. Село Млекарево. Село Млекарево, Матей Матев.
Какви сте впечатленията, доколкото разбирам, за първи път посещаваш язовира? Какви сте впечатленията от язовира? Да, наистина за първи път посещавам язовира. Първите ми впечатления са, че страхотна природа, страхотна красота. За първи път виждам толкова красиво място с такъв хубав язовир. Видя се, че има и доста риби, за сега малко извадени от отборите, но да се надяваме, че и от другите отбори също ще уловят от тези красиви риби, които се намират в язовир Батак. Би ли дошъл пак? Разбира се. До година живот и здраве. Идеята е да продължим тази традиция и да продължим с организирането на такива състезания. Дай Боже, нали, да сме живи и здрави. Нещо като съвет, като стръв, техника, тактика на ловене. Ами за първи път, както казах, посещаваме язовира. От колеги, нали, подочухме някакви информации. Гумени царевици, залагалки, попъпчета, жълти, оранжеви, двуцветни. Задължително ПВА трябва да се сложи на монтажът. И ПВА турбички. Като цяло рибата е капризна. Затова, нали, почнахме така по-плахо риболова. Другите колеги фърляха спомбови, които според мен малко поизплашиха рибата. Все пак за първи път се прави състезание от такъв формат на този язовир. Да се надяваме, че ще има доста състезания за напред, защото наистина се заслужава човек да дойде да види природата около язовира и самия него. Природата е уникална. Сдружението, което се занимава с язовира, е извършило страхотна работа. Зарибяват се риби, скоро имаше зарибяване с амури, което ще подпомогне за изчистването на водораслите, понеже тук в тази залив има проблем с многото водорасли, но амура ще се справи с тях. Намираме се на сектор 12 при водачите във временното класиране, Карп Тим Никадърниците. Никола Христев, Костадин Захарев. Момчетата тази сутрин имат 3 риби, горе-долу около 5 кг. И за в момента са на първо место във временното класиране. Момчета, няколко думи да кажете относно риболова. Как ви се струва? Риболова е, въпреки че малко времето е лошо, нали? Риболова е добре. Риби има. Активни са. Да. И горе-долу са активни са. Само да отбележа, Надяваме че... се всички да хванат риби. Само да отбележа, че момчетата са едни, от които доста често посещават язовира и имат няколко страхотни риболова тази година. И смея да твърдя, че това са едни от нашите фаворити за призовата тройка, да не кажем и за първото место. Условията за риболов, организацията, няколко думи, харесва ли ви? Организацията е топ. Всичко е направено, секторите са перфектни, всичко е почистено. Язовира, значи много добре са избрани всички сектори. И общо взето самата обстановка е много красив язовир. Само да допълня, че това са двама от нашите основни дарители, които доста ни помагат в нашите инициативи относно зарибяването на водоема. Почти активни са във всяко едно зарибяване с доста щедри суми, за което, нали, сърдечно им благодарим на момчетата. Ще дойдете ли пак? Постоянно ще идваме. Идеята е в смисъл да се види, че риболова е спорт, нали? Не е само да дойдеш да хванеш риби, да ядеш, да прибираш в фризера и така. В смисъл трябва и удоволствие да има и... Опитваме се... Да, и затова се опитваме да го направим така, че повече хора да се наслаждават на този язовир и на рибите в него и малко от малко да се пазят, нали? Не всичко е ядене. Опитваме се да, понеже като цяло спортният риболов в този регион е малко ограничен. До сега, нали, не е имало такова организирано състезание. Опитваме се до голяма степен да го популяризираме, особено, нали, улова на шаран. И нашия призив към всички колеги и риболовци е опазвайте рибите, те са за нас и за нашите деца. Намираме се в сектор 11, Тим Гешеви.
Това са едни от местните момчета, отбора от Велинград, които мисля, че за първи път участват в шеранджийско състезание. Така ли? Да, така. Първи. Това е най-малкият участник Дани Гешев, който тук от няколко години е доста активен в риболова на шаран на язовира и върви по стъпките на баща си. Тези момчета тази пролет имаха доста хубав риболов с няколко много добри екземпляра на язовира. Запознати са относно тактиката и техниката на ловенето на шаран. За момент са без риба, но състезанието, където има една дума, ти първо започва. Момчета, какво ви е мнението като организация, като условия за риболов? Състезанието стана много уникално, много готино, с много хубави отбори. Въпреки, че сме без риба. Без риба, но тя това ще няма дойде рибата. абсолютно никакво значение. Всичко е организирано. Метеоричните условия са малко по-лоши, но ще стане супер. Предполагам, че ще се хване някоя рибка рано или късно. Дани, Залагаме на много добри. ти какво ще кажеш, доволен ли си? Да, много съм доволен от състезанието, на мен ми харесва и Би ли участвал пак? да, Задължително, нали? да, До година ще правим ли пак състезание? да, И ще дойдеш? Задължително. да. Опитваме Супер се. с нас, много хубави отбори, много готино. И До година ще го направим. хвани, снимай още един път. и пусни обратно. Да няма такива спомени. Ето рибата даже за нас в момента скача, но нямаме късмет. И късмета ще дойде. Опитваме се да... Чакаме момента. Опитваме се да запалим младите риболовци в този тип риболов и най-вече в метода хвани-пусни. Хвани риба, подари живот. Силно апелираме към всички още един път. Подкрепайте тази наша идея и пазете рибите. Добре дошли на награждаването. Първо Христос възкресе на всички. Благодарим от сърце на всички, които уважиха нашата инициатива
и посетиха първото състезание на язовир Батак за 2024 година и изобщо в историята. Говоря за шеранджийско състезание. Искам да благодаря на всички спонсори, които подпомогнаха това събитие да се случи. Даже искам да ги изборя поименно. Романови Карп Тейкъл, Ташев Тейкъл, Яни Маркарп, Бетъл Байтс, Барфин Лайн, Спектор Дизайн, Община Ракитово и портала Почувствай България, който направи възможно цялото видеонаблюдение на състезанието от началото до самия край и ще бъде издаден филм, който предполагам ще бъде много интересен за всички. Относно състезанието. Съжаляваме, че времето беше неподходящо за риболов, условията бяха доста тежки. Поздравяваме всички отбори за мъжката игра и надявам се това не ви е отказало от едно евентуално следващо състезание тук на този водоем. Предполагам, че до година може би ще има още едно. Надявам се да присъствате отново. Относно състезанието. От 20 отбора, 16 отбора са КАПО. Изкараха се 6 броя риби с общо тегло 33,555 грама. Средно тегло на рибите 5,593 и най-голяма риба 7,355 кг. Благодарение на спонсорите успяхме да осигурим на всеки един отбор спонсорска награда. Надявам се, дори символични, да ви удовлетворят до някакъв начин. Започваме. 16 отбора са на почетното 5-то место. Започваме с Карп Тим Вир, сектор 1, да заповядат, да си получат наградата. Дай Боже до година. Заповядай. Ето ти една кошничка с... Бикяров, Карп Тим. Живи и здраве, баче. Дано до година пак да дойде. Алигатор Принц. Карп Тим Берковица. Много благодарим, момчета, за до година. Право си ни записва и за до година. Карп Тим Дорадо. Благодаря, момчета, за... Благодаря. Лидер 2022. Момчетата ми се обадиха, имат наистина уважителна причина, няма да дойдат. Тим Чапов. Радвам се. Живи и здрави. Тим Гешеви. Се видяхме. Се виждаме. Да, елате. Заповядайте. Айрон Карп Тим. Благодаря, момчета, за уважението. Ташев Тейкъл. Заповядай, баче. Остава наградата. Маранци Какан. Много ви благодаря за уважението. Заповядай. Карп Тим Фанатикс.
Няма ли ги? Да ги няма вече. Те ги няма, значи ще оставим за децата тези награди. Си ги тук. Така. Power Carp Team. Благодаря, паче. Живи и здрави, пак да организират, живи и здрави. Пазарджик Carp Team. Паче, живи и здрави. За до година ни пи живот и здраве. Живот и здраве. Лисиците. Благодаря, момчета, за участие. Заповядайте. Предметна награда. Vape Dinner Lady BG. Васко. Васе. Да, бе. Ела да им вземеш наградата на тези. Те са Свилинградски фонд. Ставам за участие в наградата. Така. На четвърто место с един брой риба 2,845 грама е Национално рибно-пророчно сдружение. Пак ще дойдем със сигурност. Живи и здрави. Благодаря. Живи и здрави. Не знам, Мачо, как си взима наградите. Ще му помагаме, ако трябва. Васко, за да помага. Остана призовата тройка, но преди това искам да наградим най-малките участници, които 3 дена бяха тук на състезанието, въпреки тежките условия и хубавото, че ги запалихме този състезателен риболов. Чакат с търпение следващия формат. Нека да дойдат Дани Гешев с братчето си му, Жоро Шипилов и Алекс, който беше част от съдийския екип. Момчета, тези награди са за вас. Заповядай. Благодаря. Заповядай на тези. Чекай да оставим това тук. Заповядай на тези. Така. Постави и това, преди ще ги донесем. Заповядай на тебе, Жорка. Заповядай. Нека ги аплодираме бурно. Така. На трето место. Карп Тим Ракитово. Един брой риба 6,765 грама. Баче. От тази първата редица. Ваучер, подаръчен от Романови Картейкъл. Заповядайте. Де сте другите такова? Айде бе! Айде бе, тримата бе. Капитан не е ли достатъчно? Той е само капитан. Как без вас бе? Заповядайте. Благодаря много. Новата агитка. Новата агитка. По една фанелка. Чакай малко, ти да почнеш с стълбичка. По една фанелка. Дай, Бочи. Дай, попа. Чуйте, това са ви подаръци. Аз ще ги хвана. Как ще си ги оправяте, не знам. Не, това не е проблем. Заповядайте, оставете си ги и чакам на почетната стълбичка. Е, там ще ги оставя. Живи здрави. Цялата ли съм? Окей. На второ място. Един брой риба 7,355 грама. Спортен клуб риболов село Мрикарево. Браво, ма. Благодаря ти, баче, за участието. За мен е чест. Заповядай. Два броя тенис. Да. Така. Подаръчен ваучер. Нема мога да се внесеш. Батя, искаш ли ти ги оставя наградите тук? Да, Да си ги вземеш после. ще ги взема после. Ето ли ти ги Да, оставя? да, няма проблем.
Тук е момента да обявим наградата за най-голяма риба. Спортен клуб по риболов село Млекарево. Шаран 7355 грама. Слизай пак. И те купи, бра. Благодаря. Другата ще ти е сложи. Живи, здрави. Добре. Слагай там, обаче имаш предметни награди, пак там ще ги оставим. Първо място е. На първо място 3 броя риби, 16590 грама, карп тим Некадърниците. Браво! Чета, пожелавам ви да продължавате така за напред. Честито. Браво, пъце. Заповядайте. Така и чеца. Ваучер. Магазин Романови Карп Тейкъл. Свързвате се с него, той ще ви каже как да сте. Тук ли си го оставиш? Тук и една кошничка за вас. И 2 фанелки. 2 кошнички фактически. Така. Заповядайте на почтната стълбичка. Общо взето, това е. Някой, ако има и иска да каже нещо относно организацията или състезанието, в момента е да заповяда. Ако не, нека да поздравим още един път победителите и ги аплодираме. И Национално сдружение за развитието на водемите обявяваме това състезание за приключило. Благодаря още един път на всички за вашето участие и пожелаваме на всички лек път и светли великденски празници.